Здравейте, скъпи приятели, добре дошли в епизод 2 в нашата поредица на Brawl Stars. Както виждате, в края на първи епизод завършихме на 117 купи. В епизод 2 съм 2027 купи и 17 нови героя. Аз много разцъквам Brawl Stars и то си личи просто, няма какво да се говори, то просто си личи. Последният епизод беше преди 5 дена. За 5 дена дигнах 2027 купи. А сега, нека да започваме с първата ни игра. Първата ни игра в какъв евент беше? Нокаут. В наш отбор имаме Ел Примо и тази третата не я знам, честно казано. Това ми е един от любимите евенти. Един от любимите ми евенти е това. За какво ще в началото на играта му убиха, бе? Това не може да е истина. Не съм чак толкова слаб. Бит ми е май на 7 левел. Що така? Опа, мъглата вече се показва. Това не е добре. Моят съотборник почти умря. Айде, имаш Ел Примо, се пак победи ги. Не бе, не влизай в мъглата, бе. Мали, той е голям пак. Първият рунд го загубихме. Не може да е истина. Добре, този път ще дам колкото може повече от мен. Не, чакай. Добре, Колт беше убит от Ел Примо. Айде, този рунд е решаващия. Дали нашия отбор ще победи или другия. Така, останаха двама. Не, ще умра. Мамка. Ако ви хареса поредицата, може да ставите по един лайк и да се абонирате за канала ми с камбанката. И евента спечелихме. Спечелихме матча. Супер. Плюс 8 купи. 12 тиер стана 8-бит. Добре. С кой броулер сега да играем? Ел Примо. Айде с него ще играем. На кой евент? Даем шотдауна. Айде ще играем на шотдауна. Соу. Първата жертва. Отворя тази птика. Имам 2 енерджи поинта. Втората жертва. 3 бройлера да се убият. Къде сте, бе? Гадини. Шотдаун. Точно уби. Мамка. Бягай. Добре, оцелях. И победа! Ние сме най-добрите. Ел Примо ме и той на 10 тиер. Найс. Вие разцъквате ли Brawl Stars? Може да споделите долу в коментарите. На мен лично тази игра ми харесва.
Soul Shotdown. Тук виждам един крейт. О, даже са два крейта, не един. Сега ще ги разбим. Сега е втория крейт. Добре. Тук виждам още един. Охо, Колт. То е с голям рейндж. Не успях да го целя. Улеле! Яваме, бе, мършо. Оле, не, та ще ме уби. Уби ма! Бит ми е любимия броулер. От тези, които имам. Бит има голям рейндж. Къде бягаше страхливец? Той ще ме разиграва. Ще щупа този крейт. Имам един Energy Point. Тук виждам. Бул ли беше то? Тук къде бяга, бе? Страхливец. Така. Колт, сега ще убия Колт. Или той мен ще уби. Той мен ще уби, май. Така. Мъглата все повече и повече се приближава. Колт тук се крие. Чакай. То Брук ли беше? Умрях. Пак ли на шотдаун да играем? Една игра на Gem Grab. Една-две, не знам колко. Ще преценя. Ел Примо. Сега ще умре. Умрете, гадини! Ще ме убият! Бягай! Не! Може ли да ме споделите долу в коментарите? Супер силата на 8-bit, каква работа върши? Защото така и не я разбрах. Ще ви бъда много благодарен. Нямам на идея каква работа върши тази персона. Умрях. Ред Тим, защо? Няма да го позволя това нещо. Къде се е скатал това? Няма да го позволя това. Убиха мамка му. Няма да позволим на другите да ни победят. Не. Загубихме тази игра. Процес. Минус 2 купи. На 2100 купи имаме стар дроп. Не знам дали в този епизод ще успеем да ги стигнем. 2100.
Имам Франк, ама той ми е на трети левел. Нямам пауърпойнтове. И те блинкове не знам за какво се използват. Използват се да си купуваш скинове, спреове и профилни икони. Пинс, нямам си на идея какво означава това. Който играе Brawl Stars, ако искам, може да се присъедини към клуба ми. Brawl Legends. Нокаут. Имам за цел да стигна 50 абоната. Кога ще успеем да ги стигнем? Може да се абонирате за канала ми колкото може по-бързо да ги стигнем тези 50 абоната. И кой знае, мога да направя giveaway. Кой знае. За да разберем, просто се абонирайте за канала ми. И като стигнем 50 абоната, ще разберете. Който иска да разбере, просто да се абонира за канала. Round 1. Защо не ми се крие, Мишко? Не ще му убият. Round 1, match over. $2063 купи. Битне почти на 200 купи. Много съм играл с него. Най-много обаче съм играл с Colt. Той ми е 15 ранг. 15 ранг, май 300 и кусур купи. То с шаловите е много лош. Много корав то. Не знам точно как се казва. Не ги знам всичките. Леле, нападнаха ма. Те ма нападнаха в гръб. Направо ма смачкаха. Надявам се EMZ-то, мисля така се казва тоя броулер, да победи червените. Посна с връзката с интернет. Така. Още малко остана. Още малко. Браво бе, раунд 1. Ще убие той с шаловец. Той ме е по-близко за това. Раунд 1, матч овър. Поредната спечелена игра. 208 купи. Може ли да успеем да ги стигнем 2100 купи? Надявам се този стар дроп да ми даде нещо хубаво. Франк. Чакай! Що така ме нападнахте? То Франк е много кораб. Убиха ма мамка му. Франк е много кораб. Айде Колт. Някакъв си китаец. Или арабин. Не, ще загубим. Не. Нападнаха го трима. Трима го нападнаха.
Не мога да мръдна, що така... добре. Аз ли съм последния? Не, ще умра! Ще умра! Защо бе? Не обичам да губа. Да, трябва да свикна да губа, обаче не обичам. Този Brawl Pass до кой левел е? До 50. Random Star Drop. Бонус Reload. На левел 50 в Brawl Pass е Legendary Star Drop. Добре, добре. Според мен тая игра в днескашно време не се цъка много. 2020 може би повече се цъкаше. 2020 година. Аз няма какво да коментирам просто. Ама победихме? Този рунд. Това може да не е решаващия рунд. Виж, пак ме нападнаха мега гадното. От червените останаха само един. Ето. Раунд 1 матч over. Почти стигнахме Tier 3. Tier 3 пък аз. Tier 13 с 8-bit. На коя друга игра искате да почна да снимам? Даже може да почна и поредица. Може да споделите долу в коментар. Умрях. Добре, аз слаб ли съм на тази игра? Винаги първи аз умирам. Не, винаги да имам в повечето игри. Не знам. Добре, този рунд го спечелихме. Къде сте, мишки? Ето тук да се подава една мишка. Тук цял плък са подали. Тук цял плък са подали. Убий го! Не мога повярвам, останах на 700 кръв. На 700 кръв останах, не мога повярвам. Хи-хи. Къде е последната мишка? Някъде тук в храстите да е. Няма къде да е. Ето я. Убиха ма. Не!
God, please, no! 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 Не мога да повярвам! Few moments later. Матч овър! Добре, успяхме да победим тази игра. Тир 13. Почти сме 2100 купи. Знаеш ли какво? Ще се телепортирам от другия край. Ама сега ще ме нападнат. 100 на 100. Както знах. Добре бе, човек, знаех си. Трябваше ли да го правя? Трябваше ли да го правя? Код такова. Раунд 1. Добре, поне успяха да победят този рунд. Защото аз никаква работа не свърших, аз умрях в началото. Къде сте, мишки? А, да. Поне успяхме да победим пак играта. И аз, както винаги, нищо не успях да свърша. 4 купи не делят до 2100. 4 купи. Оп, имаме колт. Добре, успях да убия 1, 2, 3 играчи. Какво беше това, аз не знам. Раунд 1. Колт е много опасен. Поне според мен. Я бе. Добре, успях да го убия. Охо, леко е. Surprise, motherfucker. По-спокойно бе. Не, човек. Не трябва да се отказват. Почти! Още малко! Още малко! Браво, бе! Браво, бе! Ние сме най-добрите! Добре, стигнахме 2100 купи. Надявам се нещо хубаво да ми се падне от този стар дроп. Айде. Rare. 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 Ти базикаш ли са? Малко XP. Еми, скъпи приятели, това ще е от епизода. Ако ви е харесало, може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала ми Скамбанката. И пак напомням,
на 50 абоната ще направя giveaway. Така че, колкото по-бързо стигнем 50 абоната, толкова по-бързо ще направя giveaway. А от мен, чао чао!